вечер, България! Започва шоуто Последният печели. Пригответе се за едно различно, но забавно и вълнуващо пътешествие из дебрите на познанието. Тази вечер ще проверим енциклопедичните знания на нашите участници. Предизвикваме и вас. Запишете се за участие, като посетите страницата на Българската национална телевизия и попълните анкетната карта за участие. Ето го и първият въпрос за днес към вас, скъпи зрители. С какъв вид рисунки е известен анонимният артист Банкси? Хайде да играем Последният печели! Да посрещнем с аплодисменти действащия двукратен шампион Последният печели Виктория Георгиева! Здравей, Виктория! Здравейте, господин Горанов! Отново добре дошла в студиото на Последният печели. Синята банка те очакваше. Как си? Много добре. Прекрасно? Много. И така изглеждаш. Пожелавам успех днес. Сега да видим кои ще бъдат днешните опоненти за победата. Срещу теб се изправя Павел Георгиев. Добър вечер, Павел. Добре дошъл в студиото на Последния печели. Добър вечер. Да вдигнем още малко шуми за третият опонент в днешната игра. Неговото име е Пламен Атанасов. Здравей, Пламен. Добре дошъл в студиото на Последния печели. Още малко шум и за последният играч в днешния епизод. Стефания Андреевска! Имаме още една дама в отбора. Здравей, Стефания, радвам се да те видя в студиото на Последния печели. Я се радвам. Да започнем с теб. Каква е твоята история? Моята история, съкратено, на 32 години от София съм. По образование специалист културно-историческо наследство. По професия sales agent, а по душа артист. Какво му трябва повече на човек? Достатъчно. Стефи, пожелавам ти забавна и успешна игра, скъпа моя, и да Благодаря. Намериш верния път към трети кръг. Дано. Пламен, каква е твоята история? Здравейте. От София съм, на 52 години, софтуерен инженер. Накратко това е. Тук съм най-вече по желание на дъщеря ми, която много искаше да се запише. Кои са най-силните ти сфери? Аз съм малко по-академичен тип. Науките, философията в тези посоки. Нищо друго не ни остава, освен да проверим. Пожелавам ти забавна и успешна игра и да се срещнем в трети кръг. Павел. Аз съм от Ловеч, току-що завърших езикова гимназия и сега съм студент в първи курс, специалност география и английски език и дойдох да предизвикам себе си. Павка, според теб, с какво превъзхождаш останалите играчи днес? Останалите претенденти за победата? Като ги гледам, мисля, че нямам опита, който те притежават, но съм тук да се забавлявам. Но пък си сигурно и по-бърз на банката. Да се надявам. Което ще видим по време на играта. И на теб пожелавам забавна, успешна игра и да се срещнем в трети кръг. Виктория, това е нашия двукратен победител. Каква трябва да бъде според теб днешната визитка? Днешната визитка и с днешното ми участие се надявам да мотивирам дъщеря си и племенниците ми, които достигнат съответната възраст, за да могат да участват, както и учениците ми. Да дойдат да премерят сили, да изживеят. Това е обикновено нещо, което се нарича Последния печели. Благодаря ти, Вики. И днес ти пожелавам забавна и успешна игра и да се срещнем в трети кръг. По нашите правила, скъпи играчи, знаете, че правото да стартира днешния епизод ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададахме на нашите зрители. А днешния въпрос звучи така. С какъв вид рисунки е известен анонимният артист Банкси? Вики. Карикатури. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Банкси. Павка. Натюрморт. Натюрморт. Втора грешка. Пламен и Стефания. Стефания. Графити. Верен отговор! И Стефания получава правото да отвори днешния епизод. Графити е верният отговор. Стефания, да отворим днешната игра. Готова ли си? Да. Но преди това, нека посрещнем сферите на познание. Пролет. Сахара, анимация, изкуство. И така, Стефания, как стартираме днешният? Да стартираме с 10 точки анимация. 10 точки анимация? Да. Много добър избор. Ето кой е въпрос. Кой е авторът на прочутото литературно произведение, по което е създаден анимационният филм Пиноккио? Павка. Карло Колоди. Верен отговор.
Анимацията е от 1940 година и е първата пълнометражна анимация, която получава две награди Оскар в категория музика. Павка, ти избираш следващата сфера и за колко точки? Сахара за 10 точки. Хайде да влезем и до другата десятка. Ето го въпроса в Сахара за 10 точки. Колко официално признати държави се намират на територията на Сахара? Вики. 5. Отговорът ти е 5. Но тия 10 точки не влизат в твоята банка. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Колко официално признати държави се намират на територията на Сахара? Пламене. 10. 10 държави. Знаеш ли какво значи това? 10 точки в жълтата банка. Сахара включва част от няколко държави. Марокко, Алжир, Тунис, Либия, Египет, Мавритания, Мали, Чад, Нигер и Судан. В някои източници се посочват 11 държави, защото е включена и така наречената Западна Сахара, която обаче е с неустановен статут. И за това въпросът ми беше точно такъв. Колко официално признати държави се намират на територията на Сахара. Пламка, следващ избор. Да продължим с Сахара за 20 точки. Продължаваме с Сахара. Хареса ви тая сфера. Ето е въпросът за 20 точки. Коя актриса се превъплащава в ролята на доктор Ева Рохас в филма Сахара от 2005-та? Вики? Никол Кидман. Не, Никол Кидман. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Павка. Камерон Диаз. И тя не е в ролята на Ева Рохас. Трети, четвърти шанс. Пламен и Стефания. Стефания. Ще стрелям с Джулия Робъртс. Стреляш с Джулия Робъртс. Още една прекрасна актриса, но и това е грешен отговор. Пламка, всичко в твоя ръце. Не знам. Добре, ще приберат тия 20 точки. А името на тази актриса е Пенелопе Крус. Пламен, отново всичко в твоя ръце. Следващ избор. Нека да продължим с 40 точки за Сахара. Виждаме и този въпрос. 40 точки сфера Сахара. На територията на коя държава се намира най-високата точка в Сахара? А, Пламене. Да пробваме с Алжир. Съжалявам, грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Вики. Либия. Ти залагаш на Либия. И Либия не ти носи 40 точки. Втори грешен отговор. Павка и Стефания. Имате ли решение, Павле? Марокко. Марокко. Значи, три ги изчистихме, останаха 7. Това е трети грешен отговор. Стефания, от тия 7, коя ли би избрала ти? Ще стреляме и с Судан тогава. Не успя. Топло, не. Топло, но не успя. Защото верният отговор е Чад. Най-високата точка е връх Емикуси. И т.е. надморска височина от 3415 метра е част от един вулканичен масив. Продължаваме, Пламене, нататък. Сахара затваряме ли? Нека да затворим. Хайде, затваряме Сахара. Ето го проза за 5 точки. Какво означава в превод от арабски думата Сахара? Пламене. Означава пустиня, на арабски се произнася Сахара, доколкото знам. Верен отговор! Даже не за 5, а за повече, но не мога да ти дам повече от 5. Благодаря ти, Сахара. Добре. И така, Пламене, затворихме Сахара. А сега на къде? Да пробваме Пролет за 5 точки. С удоволствие. Ето въпросът за 5 точки сера Пролет. През кой месец настъпва астрономическата пролет у нас, Пламене? През март месец. Още един верен отговор, макар и за 5 точки, отново в жълтата банка. Астрономическата пролет у нас настъпва между 20 и 21 март. Всяка година. Когато е пролетното равноденствие. Пламене, следващата сфера и за колко точки? Нека пак да бъде пролет, но този път за 20 точки. Нека да е пролет за 20. Ето го е въпросът. Кой е авторът на стиховете? Пролет моя, моя бяла пролет. Вики. Кирил Христов. Грешка, Вики. Втори, трети, четвърти шанс. Кой е авторът на стиховете? Пролет моя, моя бяла пролет. Още неживяна, непразнувана, само в зрачни сънища сънувана. Павка. Петя Добарова. Не е Петя Добарова.
Трети и четвърти шанс, Пламене Стефания. Пламене. Аз ще стрелям на посок и ще пробвам Гео Милев. Грешна стрелба. Стефания, всичко в твоя ръце. Елисавета Багряна. Грешка. Това е емблематичен стих. Емблематичен. Пролет моя. Моя бяла пролет. Още не живяна, не празнувана. Само в зрачни сънища сънувана. Авторът е Никола Вапцаров. За първи път това стихотворение е публикувано след неговата смърт в стихосбирката Избрани стихотворени. Пламене, отново всичко е в твоя ръце. Нека да пробваме Изкуство за 10. Изкуство за 10. Ето го е въпрос. В кой град е роден академик Александър Балкански, основателят на световно известния цирк Балкански? Вики? Добрич. Ма не говорим за цирк Добрич, за цирк Балкански говорим. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Пламене? Съвсем на посоки. Казанлък ще кажа. Казанлък е втори грешен отговор. Основателят на световно известния цирк. Павка? Също стрелям на посоки. Шумен? Трети грешен отговор. Стефания, всичко е в ръце. Ямбол. Ямбол. Много артисти има там. Да, има много артисти. Но не е Ямбол. Не. Верният отговор е Плевен. Александър Балкански е шесто поколение цирков артист по линия на майка си. Първият основан цирк е от неговия прадядо през 1820 година. Пламен, следваща серия за колко точки? Да пробваме пак Изкуство за 20. Пробваме Изкуство за 20. Ето го е въпрос. Кой е авторът на книгата Изкуството на войната? Вики. Сунза. Сунза, току-що ти донесе 20 точки. Добре дошла в играта, Вики. Вики, всичко отворя се отново. Пролет 10. Бяла ароматна за 10 точки. Кое пролетно цвете се нарича още хиацинт? Вики. Зюмбюл. Зюмбюл. Още 10 точки в сината банка. Шампиона се събуди. Внимавайте. Следващи избор, Вики. Затваряме пролет 40. Затваряме сферата. Да. Ето го е въпрос, да, за 40 точки. В коя световно известна галерия се намира картината Пролет на Сандро Ботичи Виктория? Лувър. В Лувъра. 40 точки не влизат в твоята банка. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Къде ли се намира тази картина Пролет на Ботичели? Коя галерия световно известна? Пламене? Те пробвам Уфици в Флоренция. Ами, какво е това пробване твоето, бе? Директно грабваше ни 40 точки. Верен отговор! Галерия Уфици е верният отговор. Тя е построена по нареждане на династия Медич през 16 век. Век по-рано Сандро Ботичели рисува тази прекрасна картина Пролет, която на италиански носи името как? Примавера. Примавера. Точно така. Така, Пламен, затворихме Сахара и Пролет. Сега останаха анимация и изкуство. Нека бъде анимация за 5 точки. Хайде да видим 5 точки в анимация. Какво е името на американски рисуван герой? Мишка, превърнала се в символ. Вики. Мики Маус. Мики Маус. На какво се превърнал символ Мики Маус? На Walt Disney. Така ще се завърши въпроса. Верен отговор. Ето го до край. Какво е името на американски рисуван герой Мишка, превърнала се в символ на компанията Walt Disney? Продължаваме нататък, Вики, всичко е в твоя ръце. Две сфери, 4 въпроса. Анимация 40. 40 анимации. Ето го и въпроса. Кой е създателят на първият български професионален анимационен филм, който се казва Юнак Марко? Въпрос за 40 точки. Вики. Донио Дон. Добър опит. Чудесен аниматор. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Пламене? Аз пострелявам на посок и ще кажа Анри Кулев. Великолепен аниматор, но и това е грешен отговор. Трети и четвърти шанс. Стефания и Пава. Не знам. Добре, ще прибира тези 4 точки. Благодаря ви за което. А името на този създател е Тодор Динов.
Юнак Марко е създадена през 1955 година и е призната от критиката като творба на световно равнище. 10 години по-късно Тодор Динов създава филма Маргаритката. Анимация, която печели награди в Кан, в Буенос Айрес, в Виена, в Чикаго и Лайпциг. И така, Вики, отново всичко е в твоя ръце. Изкуство 40. Много добър избор. Ето го, въпрос за 40 точки. Сега Стефания грабва тия 40 точки и влиза в играта. Кой френски художник е смятан за основоположник на кубизма заедно с Пикасо? Виктория. Заедно с Пикасо. Сезан. Не е Сезан. Гледаш ли отговор? Втори, трети, четвърти шанс. Павел. Не съм сигурен. Клод Моне. И Моне не е. Втора грешка. Павка и Стефания. Стефания, слушам те. Рубен. Рубенс. Той е по-популярен с други неща. Пламен е всичко в своя ръце. Съжалявам, не знам. Сигурен съм, че знаете всички това име. Верният отговор е Жорж Брак. Кубизъм. Названието произлиза от един коментар, направен от критик, който, виждайки картините на Жорж Брак, ги описва като свеждащи всичко до геометрични очертания. Вики, 20 или 50 или 5? Анимация или изкуство? 20 анимация. 20 анимация. Ето го и въпроса. Какво означава в превод от латински думата анимация? Верният отговор, били мое, съживяване. Анимацията е изкуството, което кара неодушевени предмети да изглеждат като живи. Анимационист, което значи съживяване. Да видим какво се случва в края на първи кръг в днешната игра. Начало е Пламен с 60 точки в неговата банка. Следан от нашия действащ шампион Вики с 35 в нейната банка. На трето място е Павел с 10 точки. 10-10. Но пък, даже и те 5 точки, които остават да влезат в банката на Стефания, май ти ще играеш в втори кръг. Но, къде ще отият тия 5 точки, ще разберем веднага след рекламите, дами и господа. Така че, остарайте с нас. Връщаме се след секунди. Само 5 точки в сфера изкуство останаха преди рекламите, дами и господа, така че да видим къде ще отидат тези 5 точки. Ето го и последния въпрос за днешния първи кръг. С коя ръка е прието диригента да държи палката? Виктория. Дясната. 5 точки в синята банка. Верен отговор. Важно е да се знае, че има диригенти, които изобщо не използват палки. Но е прието това да бъде дясната ръка, освен ако диригента не е левичар. Дясната ръка отмерваме ритъма, подобно на метроном. Ето защото тя непрекъснато се движи. Лявата ръка остава изразителна и свободна. А как се дава знак за начало? С вдигане на двете ръце, за да се приготви оркестър. Да видим какво се случва в края на първи кръг в днешният епизод на Последния печели. Начало е Пламен с 60 точки. Следван от Виктория, нашия действащ шампион с 40 в нейната банка. Павел е с 10 в неговата банка, но това не му пречи да прескочи във втори кръг, защото Стефания не успя да запише нито една точка. Стефи, каква оценка си даваш на играта днес? Слаб 2, но пък за сметка на това функцията ми попивателната така се включи, че толкова информация попих и научих, което си е плюс. Не се притеснявай, при мен се започва от 4. Така че аз ти благодаря, че имаше куража да дойдеш при нас. Спращаме да се аплодисменти, мила. Сбъдвай мечти и се радвай на живота след. Спращаме да се аплодисменти. Благодаря ти, че беше при нас. Най-интересно ми стана за Сахара. Честно да си кажа, не бях въобще запозната. Не знаех, че има 10 държави. И тази сфера ми се стори най-интересна и най-обогатяваща ме. Вкъщи е много по-лесно и ми харесват въпросите и възможността пак да мога да науча нещо, но вкъщи имаш възможността да отвориш, после да прочетеш, да обогатиш още повече. А тук е по-различно, определено излизаш от зоната си на комфорт и е невероятно предизвикателство. Пламен, Виктория, Павел, добре дошли във втори кръг на Последния печели. По нашите правила знаете, че
Играта ще отключи този от вас, който е с най-висок резултат. Съответно всичко е в ръцете на Пламен. И всички въпроси ще бъдат задавани на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от задния фонд на Българската национална телевизия. Но преди Пламен да направи своят избор, я да видим какво ви е приготвил компютъра, посрещнете сферите на познание във втори кръг. Приказка за теб. Кино. Музика от 60-те. И градове. Пламен, как стартираме втори кръг? Нека да започнем с музика от 60-те за 30 точки. Слушай ви се хубава музика. Ето я и нея. Моля видео за 30 точки. Услышьте нас на суше. Наш сос все глуше, глуше. И ужас режет души напополам. И рвутся орды. Но наверх не смесь. Там слева по борту, там справа по борту, там прямо... Така, Пламен, какъв е твой отговор? Видяхме Владимир Висоцки. Опитах се да позная песента, която изпълнявам, но не можах. Само това казвам. Честно ти кажа, това ми е абсолютно достатъчно, за да ти дам 30 точки, защото въпросът звучи така. Изпълнение на кой популярен руски певец видяхте в отказа? По професия Висоцки е актьор, но това ще не му пречи също да пише стихове, както и да композира музика и да я изпълнява. Нещо, с което той стана световно известен. Пламене, следващата сфера и за колко точки? Да продължим същата сфера за 50 точки. Продължаваме с същата сфера. Ето я и музиката за 50 точки. Don't be standing me back. На коя група е песента Misery? Вик. Reuters Brothers. На кой? Reuters Brothers. Reuters Brothers. Не Reuters Brothers, Вик. Втори, трети шанс, ето го и въпросът до край. А, Павел, слушам те. Beatles. На Beatles. 50 точки в Зелената банка. Да, въпросът до край звучи така. На коя група е песента Misery? Чийто кавър чухте в изпълнение на Бандараците? Верен отговор – Beatles. А Бандараците, между другото, не искали да свират точно тая песен заради името, което можело да бъде разтълковано погрешно от властта. И след като изсвирили няколко песни на режисьора Никола Корабов, той си харесал точно тая. И това, естествено, се случва за саундтрака на филма «Вула» от 1965. И така, Павка, всичко сега е в твой ръце. Следващата сфера за колко точки? Нека са градове за 50 точки. Нека са градове, ето го. И въпросът за 50 точки. Има различни хипотези за произхода на луковит. Няма твърдо утвърдено становище по този въпрос. Като съставено от две думи луковит. Разбира се, има и хипотеза за това, че водоизточниците тук в района, реките Златна Панега, коритата им така, тяхното протежение е лаковидно. И може би от тук идва името и луковит. В коя административна област се намира град Луковит, Павка? Област Ловеч. 50 точки в твоята банка, верен отговор! Павка, следваща сфера и за колко точки? Нека са градове за 80 точки. Нека да са градове. Ето го е въпроса за 80 точки. В селището най-стара е войнишката махала. По времето на турското робство в нея живеели хора, наричани войнуци, които се занимавали с отглеждането и поддържането на османската конница. Затова били освободени от някои данъци. По-късно се появили Адамова, Горна и Долна махали, Паланка. Следи от живот по тези места обаче има много преди това. Кой град от Софийска област видяхте в отказа? Павле? Самоков. Не е Самоков, грешен отговор. Втори, трети шанс. Виктория, Пламене. Направо ми е Елин Пелин. Не е Елин Пелин, Вики. Кой е този град в Софийска област? Ихтиман. Не е Ихтиман. Трети грешен отговор. А този град се нарича Сливница.
Продължаваме нататък. Мисля, че отново всичко в ръцете на Павел. Градове за 30. Продължаваме с градовете. Ето го и въпросът за 30 точки. Началото на 20 век, така тръгва след освобождението напред, се превръща в един пъстър пристанищен град, много бурно развиващ се и много привлекателно място за хора, които имат желание и амбиция да се развиват, да вървят напред. За кой български град се говори в отказа? Вики? Варна. Грешка. Не е Варна. Втори, трети шанс. Павел ви предпламен. Павка. Не съм сигурен. Несебър. Несебър е втори грешен отговор. Пламене, всичко в своя ръце. Има и 30 точки за прибиране. Не можах да го позная така като гледам, но нека пробваме с Бургас. Би добре, пробваме. 30 точки. Бам! В твоята банка! Верен отговор. Бургас. Градът на птиците и езерата. А защо на езерата? Защото градът е заобиколен от езерата Бургаско, Атанасовско и Мандреско. Пламене, всичко е в твоя ръце отново. Приказка за теб за 30 точки. Хайде да отворим и тази сфера. 30 точки приказка за теб. Здравейте, приятели, и добре дошли в Приказната гора. Защо е приказна ли? Защото тук може да срещнете много приказни герои. А, очаквах да срещна някой по-приказен герой. О, не се натъжавай! Ще разкажем някоя приказка за прасенца. Готов ли си? Чакай тук да оправиме кръшенцето, тумбачето. Напълнено ли е? Измили ръчичките? Да? Ами тогава да започваме. Ще разкажем приказката. Коя приказка разказваща, Виктория? За трите прасенца. Верен отговор, 30 точки в синята банка. Ето го въпроса до край. Коя приказка, разказваща за опитите на героите да си построят къщички, ще представят актьорите от Държавния куклен театър Варна. Приказката има много вариации през годините и в различните държави. А в България ние четем наистина един чудесен преразказ на Асен Босев. Вики, следваща сфера за колко точки? Приказка за теб 50. Продължаваме с приказките. Ето го и въпроса за 50 точки. Изневиделица. Пред нея застанало дребно човече с червени дрехи и дълга зелена брада. Ако ти помогна да изпредеш от тази слама злато, какво ще ми дадеш замяна? Девойката се сепнала, спряла да плаче, избърсала сълзите от очите си и хлипайки свалила красивия си медальон. Така, кой за първи път публикува едноименната приказка за джуджето Румпелщилцкин? Вики. Братя Грим. Верен отговор, още 50 точки в синята банка, шампионската. Ето го целият въпрос до край. Кой за първи път публикува едноименната приказка за джуджето Румпелщилцкин през 1812 година? Верен отговор. Братя Грим. Като, разбира се, правим оговорката, че приказките на братя Грим са фолклорни преработки. Представеният Гергана Господинова, актриса от Държавния куклен театър, Варна. Вики, следващ избор и за колко точки? Кино 50. Айде, отворим и киното. Ето го и въпроса за 50 точки. Кириле, колко време ще мълчим така? Няма ли да ме представиш? С колежката ще пътувате заедно, а ти нищо не ми каза. В бързината вкъщи просто не успя. И сега трябва да седим и тримата в това глупаво положение. Или това е една от твоите многобройни познати, която си срещнала сега случайно на улицата и... О, чакай, чакай, как не се сетих до сега? Вики, слушам те. Мисля, че видяхме Иван Андонов, отклонение, екранизация по романа на Блага Димитрова. Грешен отговор. Ако беше чула въпроса, щеше да видиш, може би, надявам се, верен отговор. Но втори, трети шанс, Павел и Пламен, искате ли въпрос? Той звучи така. Как продължава заглавието на филма Мъже? Пламене. В командировка. Верен отговор! Това трябваше да чуя.
Филмът «Мъже в командировка» е съставен от три новели. Половера, гост и епизодът. Трите са с различен сюжет, но общата тема, имат обща поанта, а тя се нарича любов. Любовта и уважението между партньорите. Пламен, следващата сфера е за колко точки? Нека да затворим сферата от музика от 60-те. Затваряме и тая сфера. Ето го въпроса за 80 точки. Нещо си шушна от младите бели брези. Сменела да идем при мъжчето двама. Вечер, когато си поцелунни лъчи. Сменела и тука с обич голяма. Аз ще целувам твоите скъпи очи. Изпълнение на коя певица видяхте и чухте в откъса? Павел? Стрелям директно. Не съм сигурен. Йорданка Христова. Аз съм сигурен, че не е Йорданка. Ще е грешен отговор. Пращаме и много поздрави. Втори и трети шанс. Вики и Пламен. Вики. Маргарет Николова. Не е Маргарет Николова. Втора грешка. Пламене, имаш ли решение на този въпрос? Коя е тази? Аз Паша Христова. Легенда. Паша Христова, не ти ли се видя малко по-стар този кадър? Трети грешен отговор. А верният отговор е Мими Николова, която започва своята кариера през 1958 година с помощта на големият наш композитор Петър Ступел. А от началото на 60-те до средата на 70-те години певицата е в творческо сътрудничество с музиканта Иван Стайков. Продължаваме нататък. Отново всичко е в ръцете на Пламен. Затворихме две сфери, градове и музика от 60-те. Останаха приказка за теб и кино. Нека бъде кино за 30. Ето го киното за 30 точки. Моля, видео. 35 и половина. Много си пораснал, моето момче. Или 45. Виж, същата. Коя актриса видяхте в откъса, Вики? Аня Пенчева. Верен отговор! 30 точки в Синята банка. Видяхме, наистина, Аня Пенчева в ролята на Мария от филма Кръговрат. Вики, следваща сфера, останаха две. За затваряне. Да затворим сфера кино 80. Затваряме. Ето го е въпроса за 80 точки. Няма да се върна вкъщи. Не говори така, моля те. Нали знаеш, че освен теб си нямам никого? Не ми ли вярваш? Не. Кога съм те лъгала? А татко, не си ли лъгала? Унази нощ, когато му приуша. Аз ви чух за какво се карахте. Забравила съм вече. Не, не си забравила. Ти искаше да ни напуснеш, да идеш при брадатия. Глупости. Кой е режисьорът на филмите «Всичко е любов», «Един снимачен ден» и «Плеонтек»? Откъс от който видяхте току-що. Вики? Ван Донов. Грешен отговор. Втори тети шанс, Павката и Пламен. Кой е режисьорът на филма «Плеонтек»? «Всичко е любов». Един снимачен ден. Добре, ще приберете 80 точки. А верният отговор е Борислав Шаралиев. Видяхме Димитър Попов и неговата майка Джулиета Ралева. Да видим какво се случва в края на втори кръг днес. Пламен е начало с 180 точки, следван от Виктория, само 20 точки под него. 150 са в банката на Вики, нашия действащ шампион. Павката е с 110 точки. Едни 80 точки още са в играта. Грабна ли ги Павката? Се изстрелва директно в трети кръг. Но къде ще отидете 80 точки, естествено ще разберем веднага след рекламите. Така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Сфера приказка за теб. 80 точки останаха преди рекламите, дами и господа. Да видим кой ще ги приюти. Ето го и последния въпрос от днешния втори кръг. Моля, видео.
Снощи бяха тъй хубави, а сега главичките им са клюмнали. Защо става така? Попита тя студента, който седеше на канапето. Тя обичаше много този студент. Той разказваше чудни истории. Защо днес цветята изглеждат тъй посърнали? Попита отново тя, когато посочи увехналия букет. Знаеш ли защо? Каза студентът. Тази нощ цветята са били на бал. Така, Вики, какъв е твоят отговор? Аз, Кристиан Андерсен, цветята на малката Ида. 80 точки светкавично в синята банка! Защото въпросът ще да прозвучи така. Отказ. От коя приказка видяхте във видеото? Верен отговор. Цветята на малката Ида. Да видим какво се случва в края на втори кръг. Вики, 230 точки начело. Пламен, 170 са в неговата банка. Това са нашите двама финалисти, като в трети кръг. 110 павка са в твоята банка. Ако беше грабнал те 80 точки, сега ти щеше да си финалист. А Вики щеше да си тръгне към гримьорната. Но, как оценяваш играта си днес? Ами, не особено добра, но постарах се. Все пак... Важното е, че се предизвиках. Все пак много добра. Втори кръг, игра втори кръг и имаше реален шанс да прескочиш в трети. Аз ти благодаря. Скандално млад си, времето и живота е пред теб. Имаш още толкова много мечти за сбъдване. Стискам палци, всичко тук нататъка, за което си помислиш да ти се сбъдва. Изпращаме те с много аплодисменти и ти благодаря още веднъж, че беше при нас. Благодаря. Благодаря ти, пак. Към всички мои връстници искам да им кажа да не се страхуват. Това предаване само ще им гарантира емоции и преживяване, от които те ще излезат една идея по-обогатени, както аз в случая, и да следват мечтите си и да излезат от зоната си на комфорт, защото това ни изгражда като личности в крайна сметка. Вики, Пламен, толкова ми е приятно, когато има много млади хора в това студио, които имат желание да добият повече знания, да добият повече опит. И разбира се, хора като вас помагат много за тази наша мисия. Добре дошли в трети кръг. По нашите правила знаете, че правото да стартира играта получава играча с по-нисък резултат. Съответно, всичко е в ръцете на Пламен. Той ще избира сфери както за себе си, така и за своя опонент. Преди Пламен да направи своят избор обаче, я да видим какво ви е приготвил компютъра за трети кръг. Моля, сферите на познание. Целувка. Двойници. Държави и техните забележителности, граници, деца и думи, започващи с МО. И така, Пламен, какво избираш за себе си и защо? Ще взема думи, започващи с МО, понеже този тип сфери са обикновено по-лесни. Аха, надяваш се да са по-леснички. Надявам се. Добре! Какво даваш на Вики? На шампиона давам двойници. Даваш двойници на шампиона. Добре, Вики, как приемаш? Благодаря. Тази оферта. С благодарност. Приемам я, да. Пожелавам успех и на двамата в трети кръг. Но да видим колко верни отговори ще ми даде Пламен в сферата думи, започващи с МО. Сега сме аз, ти и минутката. Банката не играе. А твоята първа минутка в днешния трети кръг в сфера думи, започващи с МО, започва... Сега, девойка, която е станала на възраст за женене. Мома. Правилен отговор. Мапуто е столица на кое? Мозамбик. Правилен отговор. Копринен лъскав плац с отблясъци на вълни. Муаре. Правилен отговор. Създателят на серенадата Малка нощна музика. Моцарт. Правилен отговор. Бога на сънищата, син на Хипнос. Морфей. Правилен отговор. Паричен знак от метал. Монета. Правилен отговор. Столицата на Уругвай. Монтевидео. Правилен отговор. Метод за обучение и възпитание на деца, създаден от световно известна педагожка. Монтесори. Правилен отговор. Фамилията на човека, патентовал електромагнитния телеграф. Пас. Крилато насекомо, което поврежда и унищожава тъкани. Молец. Правилен отговор. Фамилията на човек, патентовал електромагнитния телеграф. 10 секунди. Пас. Добре, ще изчакаме тия 5 секунди. Явно този въпрос ще отиде при Виктория. Какво ще кажеш, Вики, каква е игра? 9 от 10. Успя да дръпне 90 точки от твоята банка. Готова ли си? Да. Фамилията на човека, патентовал електромагнитния телеграф. Морс.
Ето това е отговора. 10 точки обратно в синята банка. Вики, я да видим сега. Войниците. Твоята първа минутка в днешният епизод. Трети кръг. Започва сега. Холивудска актриса, двойник на Анджелина Джоли. Пас. Дяволска гъба е един от отровните двойници на ядливата. Печурка. Грешка. Манатарка. Портрета на моя двойник е книга, написана от кой? Съмърсът Моам. Грешка. Георги Марков. Кой е отровният двойник на гъбата Булка? Пас. А двойничка на коя кралица е актрисата Жанет Чарлз? Пас. Произведение на Марк Твен, в което двойници разменят местата си. Принцът и просик. Правилен отговор. Първото име на най-популярният български двойник на Елвис Пресли е? Цецо. Правилен отговор. Второто аз на доктор Джекил от романа на Луис Стивенсън. Мистер Хайт. Правилен отговор. Кой играе втората личност на разказвача в Боен клуб? Брат Пит. Правилен отговор. Кой играе близнак на Дани Девито в комедията Близнаци? Арно Шварценегер. Правилен отговор в последната секунда. Браво, Вики. Много добре игра. Успокой се. Да. Дишай. Имаме три въпроса, които отиват при Пламен. Готов? Готов. Холивудска актриса, двойничка на Анджелина Джоли. Тя се казва Меган Фокс. Кой е отровният двойник на гъбата Булка? Нарича се Червена мухоморка. И последният пасовен въпрос. Двойничка на коя кралица е актрисата Жанет Чарлз? На кралица... Принца Елизабет. Елизабет ти носи 10 точки обратно. Кралица Елизабет II. Сега Вики е с по-нисък резултат. Съответно, нейно право е да избира вторите спринтове. Какво взимаш за себе си и какво даваш на Пламен? За мен държави техните забележителности, на Пламен граници. Добре. Първо да видим обаче колко верни отговори ще ми дадеш в сфера държави и техните забележителности. Спокойно. Твоята втора минутка започва сега. В кой белгийски град се намира парка забележителност Малката Европа? Виеш. Грешка. В Брюксел. На кой остров се намира статуята на свободата в щатите? Вашингтон. Грешка. Остров Либърти се казва. В коя страна се намира музеят Орсе? Франция. Правилен отговор. В коя страна се намира храмовият комплекс Ангорват? Виетнам. Грешка. Камбоджа. В кой град се намира операта, построена от Йорн Утсон? Сидни. Правилен отговор. В кой индийски град се намира Тадж Махал? Мумбай. Грешка. В Агра. Библейското име на кой град е Села? Пас. Кой остров е наричан още Рапа Нуи? Пас. В коя страна се намира Чичен Ица? Перу. Грешка. В Мексико. Твоята минутка приключи. Ето го и десетия въпрос. В кой природен парк се намира пещера Леденика? Намира се в Врачанския Балкан. Имаме два пасовни въпроса. Готов ли си, Пламене? Готов съм. Библейското име на кой град е Села? На град Петра. И кой остров е наричан още Рапа Нуи? Великденски остров. 10 точки обратно в неговата банка. Така, Пламене, да тръгваме към границата. Твоята втора минутка в сфера граници започва сега. С коя държава ни свързва Дунав мост? С Румъния. Правен отговор. Филма «Граница» от 93-та година е колпродукция на България и... Пас. Единствената сухопътна граница на Гибралтар е... С Испания. Правилен отговор. В коя област се намира българското село граница? Смолян. Грешка. Кюстендил. Най-дългата граница в света, която не се патрулира от военни сили. Между Чили и Аржентина. Грешка. Канадско-американската. Кои две планини разделя местността Предела? Пирин и Родопите. Грешка. Рила и Пирин. Какъв естествен природен обект образува тройната граница между Аржентина, Бразилия и Парагвай? Водопад. Гласно. Приемам този отговор за верен, защото река ги разделя. Непосредствена близост до тази граница има водопади. И гласно.
Кой връх служи като граница между Непал и Китай? Твоята минутка приключи. Това е връх Еверест. Деветия въпрос е: на какъв език Капка Касабова пише книгата Граница? На английски. И последния въпрос: с коя държава граничи Словакия на юг? С Унгария. Имаме един пасовен въпрос, който ти е привик. Готова ли си? Филма Граница, 93-та година. Колпродукция на България и... Германия. Грешка. Франция. Вики, ето ни преди финалните спринтове. Отново всичко е в твоя ръце. Деца или целувка? Какво избираш за теб и какво даваш на Пламен? За Пламен целувка, за мен деца. Добре. Пожелавам успешен финален спринт и на двамата. Но първо да видим какво се крие в тази сфера деца. Вики, твоята последна минутка в днешният епизод в сфера деца започва сега. От кой юношески сериал? 81-а година е песента Детство мое. Неочаквана ваканция. Правилен отговор. Колко синове има кралица Елизабет II? Двама. Грешка. Трима. От кой филм е детето разузнавач Иван Бондарев? Пас. Периодът на полово съзряване при децата се нарича? Юношество. Верен отговор. В кой град се намира седалището на УНИЦЕФ? Женева. Грешка. Ню Йорк. Коя актриса играе главната роля в Децата на хората? Пас. Кой френски импресионист рисува мадам Жорж Шарпентие и нейните деца? Мане. Грешка. Ренуар. Зевс е дете на Кронос и... Гея. Грешка. Реа. Кронос и Реа. Болнично заведение, където се лекуват детски болести. Педиатрия. Правилен отговор. Твоята минутка приключи, Вики. Ето го последния въпрос. Певица, дъщеря на Данчо Караджов. Лора Караджов. Лорчето, точно така. Два пасувани отиват при Пламен. Готов? Готов съм. От кой филм е детето разузнавач Иван Бондарев? Пас. От Иваново детство. И последния пасуван въпрос. Коя актриса играе главната роля в Децата на хората? Казва се Джулиан Мур. Та да видим какво се крие в тази сфера целувка. Твоята последна минутка в днешния трети кръг започва сега. Кой от учениците целува Христос и го предава? Юда Искариот. Правилен отговор. Басист и съосновател на групата KISS. Пас. През кой месец отбелязваме Световния ден на целувката? Пас. Целувка, при която двама души си търкат носовете. Ескимоската. Правилен отговор. Коя австралийска певица направи кавър на песента на Таркан Кис Кис? Пас. Фотографията, смъртоносната целувка е между Леонид Брежнев и... Ерих Хонекер. Правилен отговор. В Отнесени от вихъра актьора Кларк Гейбъл целува коя актриса? Пас. Какво пие лирическия герой от песента Целувката на Ана? Червено вино. Правилен отговор. Как се нарича белтъчната смес за десерта целувка? Белтък и захар. Грешка. Нарича се меренг. Кое е другото име на картината Целувката на Густав Климт? Пас. Твоята минутка приключи. 210 на 70. Пет пасувани въпроса. И да получи отговор на всички, Вики, няма как да... Биеш тази вечер, Пламен, да вземеш победата. Така че спокойно можем да честитим победата на Пламен. Новият шампион последния печели се нарича Пламен. Ето ги и пасовните въпроси. Вики, готова? Да. Кое е другото име на картината Целувката на Климт? Не знам. Нарича се Любовниците. Басисти са основател на група KISS. Нарича се Джин Симънс. През кой месец отбелязваме Световния ден на целувката? Март. Не, през юли. На 6 юли. Запомни този ден. Коя австралийска певица направи кавър на песента на Таркан Кис Кис? Кайли Миноук. Грешка. Казва се Холи Валанс. И последният пасуван въпрос. В Отнесени от вихъра актьора Кларк Гейбъл целува актрисата Вивиан Ли. 10 точки обратно в твоята банка. 80 на 210. Е, Вики, тръгваш си като шампион от тук. Аз ти благодаря наистина, че беше при нас. Ти вече си в историята на последния печели. Така че, Вики, аплодисменти за теб. Сбъдви мечти и остани с нас, макар и откъщи. Благодаря ви, че сбъднахте една мечта. Тя вече е реалност. Ти сама си я сбъдна.
Благодаря ти, Вики. Изпращаме те с аплодисменти. Всичко добро. Всичко добро, ми помага. Исках да превъзмогна себе си от зрител, да се превърна в участник, да победя първо себе си и второ този интерес, който имам към познанието, защото всеки път има какво да научиш. Всъщност в тази игра няма губещи. Всеки печели по нещо. Съветвам следващите участници да се доверят изцяло на вътрешното си усещане, към коя сфера да подходят, с колко точки, за да могат пълноценно да се потопят в тази магия, която представлява предаването. Усещането е много, много различно, много динамично и носи много заряд за душата. Така че им пожелавам, както и на зрителите, да пожелават да бъдат участници тук. И така, Пламен, честита победа! Благодаря. Как си? Чудесно. Следващия епизод. Твоята жълта банка отново ще очаква. За да продължи твоя победен ход, колко далече ще ме заведеш, зависи само от теб. А сега, какво правим? Празнуваме. Време за празнуване, защото така правят победителите. А това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Ако въпросите бяха интересни, но предизвикателство за вас, не се колебайте и се запишете за участие. Влезте в страницата на Българската национална телевизия и попълнете анкетната карта, която ще откриете там. А сега останете с БНТ и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и богати на прекрасни емоции.